Няколко истини за човешката психология. Зад демонстративната увереност може да се крие страхът, че не си достатъчно добър. Умерено изразените нарцистични черти понякога могат да помагат за по-бързото постигане на статус и високи доходи. Зад идеалната картина често се крият най-сложните проблеми. Не виждаме реалността точно такава каквато е, а такава каквато психиката ни я възприема. Това, което изглежда като мързел, понякога всъщност е изтощение, тревожност или вътрешен конфликт. Здравословните отношения обикновено са много по-спокойни от това, което виждаме във филмите и социалните мрежи. Създадено от бранда "Спри да се лъжеш". Често хората страдат не толкова заради самите събития, колкото заради смисъла, който им придават. Коя от тези истини ви накара да се замислите най-много? Напишете в коментар. За още видеа последвайте ни в YouTube, линк в био.